Палец на врата ми, тато на гърба ми, а жените и игрите вътре на пъста ми. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Жени Алексиева, до мен е килата с един много интелигентен вид. Да! Шегувам се. Здравейте, Music Space, майка, аз съм килата и моята любима журналистка. От кога изглеждаш така толкова интелигентно? Почти винаги, но нали, само за пред компютъра ги нося. Няма нов имидж. Да, справя. Напрегнах се. Само съм правя. Сложих се да съм правя на умен. Тук съм с DJ Stevie Wonder, нека ви го представя. Извикайте силно за DJ Stevie Wonder, първия сляп DJ камерата в България. Много кадърно момче. Пожелавам на Music Space повече BG рап. По масата кой сбира, кой ще ме прибира. Кой сбира, who bring me home. Какво много интересно се случва около тебе? Много яки имам. Добре, ти постоянно правиш нови неща, постоянно ходиш на различни места, много си активен. Как успяваш така да се справиш сам с всичките тия неща? Много трудно успявам да се справя. Както знаете, все още нямам звукозаписна компания или някой, който да ме издава или разпространява. Всичко е през мене, обаче не знам, аз съм някакво нещо, дето сигурно нищо, от което зависи да се случват нещата, не знае, че съществува. Разбираш ли? То е нещо като израза да минеш между капките и аз продължавам да го правя, разбираш? Дори не знам дали така се правя, но така се чувствам, разбираш? Ама въпреки всичките тия неща, хората адски много ти се кефят, познават те, имаш много участия. Как успяваш да го правиш това? Има ли някаква формула? Аз мисля, че просто хората не ги интересува дали те въртят по радиото или в БГ радио, или ги интересува коя Ана Мария Тонкова или някакви такива хора. Интересува ги дали това, което чуят, е близко от това, което усещат или го разбират напълно. Сега момента да поздравя Ловеч, Велико Търново, Русе, Бургас, Варна, Благоевград. Искам да поздравя всички от Пловдив. Абе всички тези хора, където цяло лято и вече толкова време избухаме и се взривяваме направо луница. И ще има нови песни. Само чакам да набарам най-здравата, да ги барна както трябва да ме убия. Много ясно. Пука се, пачки, купат се и яко бутат се. Ланец на врата ми, ланец на врата ми, тато на гърба ми, тато на гърба ми, ланец на врата ми, тато на гърба ми, а жените и игрите вътре на пъста ми.